какво покажи. Телефон мокре. Ама отдото си говоря. Аз викам, малко искам да говоря български, няма съм от обикарен. Викам, малко говоря. Къде си? Ама вика, влиза бъдки. Ама той вика, мъдре, да не вика. Аз викам, малко разбирам. Така да се време сега моята да вика. Извини, много и Ей, Кардараш! Наталя ти зям пишката! 2012 честита нова година, бала мия! Красавице, пожелавам ти много здраве, много късмет и което си го пожелаеш да ти се сбъдне! Чуваш ли? Направо познавам и като не ли зям пишката. Сам си говориш. Не бе! Мерси за твоя улата! Бачите, не ми вика телефона. Кажи вика, ало, да, какво ти ще викам аз? Викам, българи му да пише на коха, българи да пише на бачите. Ей, Кардараш! Ама ти говориш бързо. Мати как разгледа, момента. Кардо! Аз съм поехал от майката си. Ама тогава... Наталя ти взе пишката, честита 2012, мерси! Ама чакай! Франко, сега ни чупи масата. Абе, може да служи с България, Аз не служи с България, какво е, да не казвам положение. Аз съм приятел ми взел пирата не може да... Разговорът не може да бъде осъществен. Бе, то! Здраво! Здрасти! Чакайте много. Христо!